Здравейте, хора, и продължавам поредицата с отваряне на с подреждане на футболисти по отбори. И сега продължаваме. Ето го първия диалот. Слагаме го при другия диалот. Той е от зелено, бяло, червено. Той е също от този отбор. Този от Германия май. Той също е от друг отбор. Този също всъщност той е май от Германия. Тук той е от Германия ли е като миналия? И е същото такова или е просто за така. Май от Германия. Слагам го в Германия, защото май е. Ето го пак същия. Вече почват да стават поклонки. Той не го знам. Така че го слагам в друг отбор. Той е също от друг отбор. Той е също от Педик, той е от Германия също. Имаме доста. Той е също от Германия. От Германия доста се оказаха. Ето го, той е отбор. Ето го. Той е отбор тук, който не му знае името. Това май е вече нов отбор. Слагаме го тук. Това също е нов отбор. Той е от Германия също. Доста от Германия се оказаха. Той е от тая, другата държава. Той е. Добре, сега мисля да ви покажа до къде сме стигнали. Той е един. Той са две карти. Тук са 4 карти. Една карта. Португалия е 2 карти. Еднакви. Тук е една карта. Той е отбор. И той е отбор една карта. Той е 2 карти. И до